Здравейте, приятелчета! Сега в днешното предизвикателство за седмичното по-точно ще пробваме две храни, където ще ги оценим от 1 до 10. Ето тук съм си приготвила и една пастичка. Тук имам една ножичка, за да ни е по-лесно. Както виждате, ги отворих. Малко късаха така. И ето, те са на лото. Може да сте ги яли, пишете в коментарите дали сте ги яли. Ще пробваме другото и тогава ще ги оценя. На мен ми харесва, че ще взема още една. Сега наистина ще пробвам с пастичката. Как изглежда, малко се е смачкала. Ами, пробвах пастичката и на пръчките, понеже аз почти постоянно ги ям и му давам 9 от 10, защото вече малко ми омръзнаха. Пък на пастичката 8 от 10, защото е много сладка. Не е чак толкова, на мен е малко сладка ми е. И на пръчките давам 9 от 10. На пръчките давам 10 от 10, а на пастичката давам 8 от 10, защото ми е сладка. Ако не искате да изпускате такива видеа, всяка седмица ще има предизвикателство или събота или неделя. Се абонирайте, лайкнете и коментирайте. Довиждане!